Момичета, хайде да отворим заедно тази огромна пратка от Беркер. Така, оставям я ето тук и сега започваме да вадим. Така, това е комплект кремчета за лице. Момент само да го отворя. Ето така изглеждат. Така, сега имаме тонер, щедро количество, 320 мл. Имаме и серум, 220 мл. Искам само да сравним, тъй като ми е под ръка предишния ми серум, той е 30 мл. Това нещо може да се види колко голямо количество е с този, който е 30. Също този е много хубав, но ето вижте, наистина са големи опаковки и това поне ще стигне за 4, да не кажа и 5 месеца. И последната стъпка е ето това кремче за лице. И тук имаме и още една кутия. Момент. И вътре имам... Чакайте, че има някакви мострички. И това, момичета, са... Чакайте да оставя това. Това е една от любимите ми маски за лице. Ето, вижте я, тествайте я, пробвайте. Това е маска с 5 вида пептиди на Медипил. Уникална е. Това е другата маска, която ми е подарък. И ето това е другата моя любима маска. Аз съм ви я показвала и в предишни видеа. Наистина е много хубава и кожата страхотно застава след тази маска. Ето така изглежда цялата серия. Ами ще я пробвам, момичета. Имам страхотни отзиви за тази серия. Аз се възползвах от намаленията, които бяха до 6. Бях ви сложила и на стори, че те имат намаления. Надявам се и повечето от вас да са успели да си грабнат страхотни продукти от тях. Благодаря и до следващото видео. Чао!